Здравейте отново с въпросите ви, скъпи приятели. Ивелин Йотов се интересува от това дали на базата на снимките, които всички фотографи можеха да направят по време на състезанието в Монако при вдигането на автомобилите нагоре, на Red Bull и на Mercedes, да подобрят своите собствени автомобили на базата на това, което видяха от водещите екипи. Дали това е възможно, колко бързо би могло да се случи. Да, абсолютно всички шефове на отбори, даже мисля, че го споделиха в част от пресконференциите в следващите състезания, прегледаха много внимателно как са направени каналите на Вентури, оформлението на подовете на Мерцедес, на Red Bull, особено на Red Bull, разбира се, тъй като знаете, да, модерната Формула 1, това е най-важният компонент, който генерира над 60% от притискането общо на колата към пистата. Проблема е в това, мисля, че Андреа Стела от Макларен го обясни, че ти не можеш веднага да прекопираш всички тези елементи, чупки, равнини, да ги сложиш в своя автомобил и те да проработят. Всичко е една обща идея, която ти трябва да развиеш от предното крило до върха на задното крило, за да може да проработи както трябва. Окей, ти можеш да ползваш сега някаква идея, за да подобриш работата на своя пот, да речем, от това, което си видял от снимките на Red Bull и на Mercedes, но не можеш много бързо да реагираш. Освен всичко друго, ти трябва да ги изработиш тези неща, след като ги изследваш тунела. Тоест, имаш един доста дълъг процес на развитие, на изследване, как това ще пасне на своята концепция. Защото, примерно, Mercedes, знаете, сега промениха формата на кутиите с радиаторите, но кокпита не могат да го променят, защото бюджетните ограничения ги затварят. И това е един много интересен такъв момент изобщо от развитието на Формула 1. Има подобен тип снимки във всяко състезание. Значи, буквално отборите плащат на част от фотографите, разбира се, те, които са перманентни на всяко състезание. Те си имат своите връзки с отборите, примерно да им снимат конкретни детайли при конкурентите. Въпросът е, че трудно можеш да направиш всичко бързо, да го вкараш в твоята кола, да го имплементираш бързо и то да проработи, защото твоята кола е друга. А в същото време ти можеш да изградиш, нали, примерно копия или някаква близка конфигурация на това, което си видял при лидерите, но лидерите в това време, докато ти правиш тези стъпки напред, са направили още 3 стъпки напред и пак са пред теб, така че не е възможно да направиш толкова бързо подобно развитие. И това е и общия извод от това, което наистина всички видяхме. Просто всички видяхме след снимките от Монте Карло, колко сложно е проектиран и колко много разлики има в изграждането на пода на цялата структура при Red Bull и при останалите. Сега, естествено, не всичко е един единствен компонент. Всичко това трябва да се съчетае с работа на окачването, на останалите аеродинамични елементи, на задвижващата система и така нататък. Така че това е по тази тема. Благодаря за нейното повдигане на Ивелин и до скоро.